Камбо Инк. Ремонт без прах. Здравейте! От днес всеки ден ще ви потапяме в тайните на ремонта без прах. Да, това е възможно само с фирма Камбо Инк Габрово. Не вярвате ли? Време е да пробвате и да се уверите сами как се извършва ремонт без прах. Останете с нас, за да видите. Днес ще започнем ремонта на детска стая. По-скоро ще ви покажем как може да направите това изключително лесно. Първото важно нещо е правилният избор на материал, който ще използваме. Бъдете сигурни, че от това зависи както финалният ефект, така и възможността да направим ремонта по-икономичен и, разбира се, без прах. За да придадем свеж вид или обновим изцапаните стени на детската стая, добре е да я пребоядисаме, да сменим тапети или да поставим такива. Ние ви предлагаме комбинация от две ролки за обезпрашен, бърз и лесен ремонт. Вариовлист Байсик и Рауфазер на немския производител Erfurt. Първата лента е изключително еластична, пропусклива и влагоустойчива. Не се къса и чупи, благодарение на което задържа пукнатини по стената. Не съдържа ПВЦ и не гори. Залепва се с система за залепване Erfurt, след което стената ви е тройно защитена, идеално гладка и готова за декориране. Използвайки втората лента, вие използвате фаворита сред тапетите в Европа. Това са тапети, изработени от няколко пласта хартия с вплетени дървени фибри, изработени от рециклирана хартия и висококачествена целулоза. Как комплексно да положите върху стените двете ролки и да дадете нов вид на детската стая, ще ви покажем следващия път. Камбо Инк. Ремонт без прах. Габрово, улица Драва 2, зад Дома на културата. Телефон 066 809 628.